тя е майко, много далече, тя е майко, много далече. Мале, ти ме неща да го чувам. Неща да го чувам. Па майка му тебе име и моята първа любов. Как се казва песента, бе, Бончо? Чуй сега как на руси ми приказва. Ама той приказва ни ли, бе, Джоре? Да, брат ми, жена му заказва Румена и съм го намразил това име. Маймуната ли, бе, Джоре, маймуната? Щом се появи, питам те, майко. Джоре, за маймуната ли говориш? За същото, да. Ау! Ти я знаеш. Гяври. Знаеш я? Супер. Уду. Така, уду. Маймуна тя, маймуна. Щом се появи, питам те, Как ме майко. Де е Румяна? Те да го мраза, не е това име. Питам те. Де, Джорето, питам морето. Влади, той го мрази, бе. Виж, съгласен с мен. Аз се върна. Махаято с маймунала. Влади вика, алу. Питам се. Дето се сърдила, що вземала по-малко от нас. Приятели. Какво взема сливите, пак ние товарихме, носихме и брахме повече от нея. Тя сега види някой да има повече от нея такова, дай да я прецепим към моята. Защото тя Леляна гледа колко сипва и те им смятат ладниците. И тя като сипва, сега брат, тя като носи нейна такова да я сипва и ушки. Ай, просто ще един ден се разкарваш после. Пък тя сипа нейната и гледа Диана вижда, че тя ушки пълно, ама после разбра и ние смяташ. Очи не ме поглеждай, не питай болка стара. То съм много тъпо, С годините за теб съм плакал. За мен си най-добрата жена в света, която не заслужавам, но обичам. Батгалю, ако не видиш как ще започне. Ще цъфните като майски роди. Ти по-отден кажеш, бе. По-едно. Ти сега записваш Абе, и какво правиш? кое войно, бе? Сега записваш и какво правиш? Не. Играя да Мишо, на кой играше? Ай, бах ти! Ай, смели го, бе! Смели го този, бе! Много ми е зло. Смели го, бе, майка му да еба. Ще те любя, Аре, както някога. нямам достатъчно пари. Само Праски го, бе! ще Ко да го праска? Нов телефония. Това е истина. Любовта ми ти открадна. Тъй жестока, Ми се смееш. И Ай, не мога да спра. Къде отечем, чета? Иска да се обои. Аре бе. Джоре, Пречиш на камерата, бе. И тук пречиш, и тук. Е, там седи. Абе, сядай върху нея, тя по-чиста какво поне. го изправя? Мале, А, бой, то си. Е, какво ще стане, бе? Карабатак. Бакаратак. Атака барака. айде пире, пичи, ще умра, бе. Да не вият. Атака, карабатак. Залюбих майко едно девойче, тя е майко много далече. Тя е майко Аз уважавам като много мои деца далече. са подиграт с мен. Кое са подиграли с това? Те не са подиграли, бе. Абе, ще я пуснем как да сега? В X Factor. Станеш известен. Пари ще натрупаш. Може да направим да се включим в F-Fact. Знаеш колко пари ще направите? Видите, Дай да го направим, бе. Ти ще пееш и аз ще пея. фактора вижда. Знаеш колко пари спечелите, бе? Богати ще станете. Да го видят, бе. Ето ти X Factor, ето го. Не бе, аз ще им И ти покажа. можеш да пееш и аз мога да Не пея. бе, аз ще им покажа първо и после ще. Я изпей една Ето песен. го. X Пей една Factor песен ти за е. X-Factor. И аз. X Factor е. Не те базикам. Защото по- Ще вляза в сайта, ще ги кача. Аз ще им покажа ви- първо фактора, ето и. Ето ти X Factor. Аре бе, хуй. Ето ти X Factor. Виж как. Кога Влади, Не знам, мари да пея. Чай, внимай, тук снима. Къде? Чай малко. Али, Джоре, дай. Сучи, да я боли да плаче, да вика Джоли майка си.
Виж как се усещат. Айде, изпее! Георге, да те питам, по колко литра бира пиш на Кажи ми, ден? Наборе. Да те питам, колко литра пиш на ден? Наборе, кажи ми. Питам, Да, набор съм ти. Днеска, що им даш на Мартинчо кюфтела? Детето болно. Боне. Прости, брат. Шалапте. Уна, лудя, бе. Ония бе, дед Дед вика не на е добре глава. сготвен. Дядо, деца да са живи. Да, бе, здрави. виж. Да са живи. Той Да са журито живи, взе здрави, кюфтета на да. Бончо. Айде, пейте ли? Гладно беше. Екс-фактор, виска. Ами, айде. Ай, изпейте. А, но... Изпейте, Аз вие. Ще малко. Аз мога да пия. Еби, изпейте. А, но, Може да се ми а, разсмеем.